Tô com vocês, com você. Amém, era só para mim. Errou. Só para mim. Nem eu vou colar tua mão. Sashi, Sashi. Michael, na mãe deles tem que estar. É, certo. Minha mãe está nem com a tua nez e para muito tempo. Não vês que é como você está regulando. Куба, а другите само си го държат, си го въртят и така. Е, тяхната машина е по... Грамотно. Прави вичо се пък. Виж как хубаво става. Май ми, още. А си искаш ли? Още тяло. Ето за грамотно. Аз съм първи. Аз си. Аз си. Аз си. Погледни се страти. Ма кажи да е друго, освен да се усмихаш. Обичам те. Тати. Тате. А ти ти я скъм. Ще ми се догади, ако вече не получи. Алекс. Да! Оф! В край няма да я повече. Алекс, ето, Роси сега е на тебе. О, удери се, удери се. Ето сега, аха, значи трябва да слагам повече, така, по-често захар бан. Айде, Алекс. Маничко си ти. Ето. Това е моя. Да, да, сега ти го правя. Вече 1 час и 20 и 40 минути. Една минута снимаш. Взял час. На 2 минути си се дава чихваха. Роси, ще ти замети да караш ролери. Да. О, мамо, тука. Чакай, спокойно. Надолу. Алис, не можеш ти залепне върху машината. Една минута съжам, да, една минута. Айде, бе. Край. Добре, Роси, хайде сега пара на Роси. Гадиш като гледам. Ето, Саши, покажи си памука. Заповядай. Айде сега на ръста. Още! Малко. Не, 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 край. Чакай, още малко. Бе, пробвай го, бе. Алис, пробвай. Помогни. Не, бе, искам още малко. Ще залепне на края на машината. Бе, спри го, пробвай, пробвай. Остави сега на ръста да направя помога. Ще и тя чака. Видяхте ли? Вкусен е. Роси, сега ще бъде готов и това е малко. Отивам да гледам. Как е сега? Еми ето виж как бързичко става, мама. Лиси студио! Айде, виж как бързичко става. Отой ще... Аз си после ще пробва сам. Слагам още захар. Колко бързо става моето? Да, като загрея машината и като сложим захар. Защото сложих малко повече този път. Аз... Нали въпросът, че трябваше да улуча захарта. Виждаш ли колко бързо става? Готова ли си, мами? Подиваш малко само, за да можеш да се покажа. Не, ми ще те покажа. Добре, ще се покажеш. Тати, виждаш ли памука? Еми, да знам, снимаш ли го? Да, виж, снимам го. Добре, хайде, готово. Роси, виж колко голям стана твоето памуче. По-голям от тази. Е, по-бързо стана, защото загря машината, защото сложих малко повече захар. И става хубаво бързо. Айде, докато не искам им захарта. Въвътмим. Иха! Страхотен е! Тате, това е моя. Наистина е огромен. Как ще го изям, не знам. Защото аз напоследък ми е много сладко, но... Готова ли си? Доволна ли си? Много. Ето, заповядай, Роси. Чакай, бе, има още малко сега.